Четете Притчи 24 глава. Искам днеска да споделя едно слово. Ще се опитам да бъда кратък. И също така отворете и Деяния на апостолите, откъдето всъщност ще започна. Първа глава. Халелуя! Трябва да сме наясно, че когато Бог дойде да изкупи човечеството, да създаде народ за себе си, хуманистите и особено либералните богослови, на които хуманистичното е водещо в тяхното богословие, за тях най-главното нещо, което стои на преден план, винаги е било спасението. И това звучи толкова добре в ушите на милиони, милиони, милиони вярващи. Но нека ви кажа, спасението е прочовешко. И така сме принизили Бога, че ние сме го превърнали да изглежда като наше подобие. Но аз съм тук днес да обърнем перспективата и да се фокусираме в божественото, защото Бог не е прочовешки, Той е божествен в същността си, в естеството си, в природата си. И всяка цел, която Той поставя като основна задача да реализира тук, не само на небето, но и на земята, тя не е прочовешка, тя е божествена. И това в един или друг аспект понякога разтърсва нашата теология, разтърсва нашите убеждения, разтърсва нашия човешки егоцентризъм. Нека ви кажа, в човека има много егоцентризъм. И целият егоцентризъм е едно голямо. Човешкият егоцентризъм е едно голямо зло, което в един или друг аспект води човешкия живот в деградация. Затова ние трябва да се освободим от този егоцентризъм, както самият Христос се освободи от своето его. Спомнете си на Гецеманската градина, когато четем Евангелието, там той каза: не моята, но твоята воля, Отец. Нали? Това е освобождение от един вид егоцентризъм, за да може Христос да изпълни Божията цел. Целта, за която Той е изпратен. И това, което искам да кажа, е, че най-главното не е спасението. Най-главното е царството. Божието царство. Затова Исус постави покаянието в контекста на царството. Той ни каза: ако искате да се спасите, покайте се. Той каза: ако искате да се спасите, покайте се, така че царството да стане реалност във вашия живот. Когато царството стане реалност във вашия живот, тогава моите ценности ще бъдат реални, така че тези ценности ще ви изкупят. Ще ви спасят. Ще ви придадат друг ценностен живот. Живот, който е изграден върху други ценности. Живот, който ще придобие божествена стойност тук на земята. И най-трудното нещо, което Исус вършеше, най-трудното нещо за Него беше именно точно това, как да донесе посланието, Евангелието на царството, не Евангелието на спасението, но Евангелието на царството, до разбирането на човешкия ум, до разбирането на човешкото сърце, така че хората да могат да разбират, че това е основното нещо. Царството на Бога. Когато царството на Бога стане реалност, концепция, убеждение, вяра в живота на хората, тогава спасението ще бъде проявено в пълния аспект
на Божественото. Така ли, свети? Когато царството стане реалност в нас, тогава спасението ще бъде естественото нещо, което ние ще видим в живота на хората. Но когато царството е далеч от нас, когато ценностите и най-важните неща на Бога са далече от нас, когато всичко, което Бог иска да види по лицето на земята, е далече от нас, но имаме пледуация на спасение. Писанието го нарича религия, сила отречено, т.е. благочестие отречено от силата на Бога. Бог не е умрял за да създаде форми. Чувате ли ме? Бог не е умрял за да създаде модели. Бог не е умрял чисто просто да има някакви сухи, невзрачни, кънтящи, без стойност, без субстанция, системи. Бог е умрял, за да имаме субстанцията, наречена живот. И то живот в изобилие. Той се обърна и каза, аз дойдох да дам живот, и то живот в изобилие. Животът ми е предостатъчен, преизобилен, за да имате царството, което моят отец има за вашия живот. И ако вярвате, отдайте слава на Бога. Халилуя! Халилуя! Нека извикаме халилуя! Нека кажем, Господи, аз искам Твой живот. Аз искам Твоето царство в моят живот. Амин. Ако сме фокусирани само да спасяваме, да спасяваме, да спасяваме, ние правим компромиси. Спасението трябва да бъде установено върху принципите, ценностите, концепциите над Божието царство. Затова виждаме в църквите си спасени, но езически в своят си начин на живот и съществуване. Спасени, но далече от святия живот. Спасени, но не отделени за Бога. Спасени, уж са спасени. Но сякаш като че ли спасението ни действа, защото липса царството. Липса царството. Вижте контраста, който ще ви прочита след малко. В Деяние на апостолите 1:8 се казва, но ще приемете сила. Ще приемете сила. Ще приемете сила. Думата приемете, това означава, ще получите, ще ви се даде, ще имате достъп до сила. Сила, думата сила на гръцки означава дунамис. Нещо, което ще експлодира. Нещо, което ще възпроизведе заряд, взрив, експлозия. Вие ще имате такава експлозия в духа на вашия живот, че нищо няма да се ме спре. Амин? Тук ли сте, свети? Писанието казва, ще приемете, ще имате достъп, ще имате възможност да се свържете с такава сила, която да произведе експлозия във вашия живот. И казва, ще приемете сила, обаче, при условие, когато дойде върху вас Святия Дух. Святия Дух. Аз съм тук да ви кажа, че Святия Дух е личност. Не чисто просто явление, не чисто просто проявление. Не чисто просто някакво си нещо, някаква субстанция. Не е чисто просто гълъбче, не е чисто просто вино, не е чисто просто вода, не е чисто просто облак. Святия Дух е много повече от тези проявления или символи. Святия Дух е личност. Халилуя! Святия Дух има ум, Святия Дух има чувства, Святия Дух има емоции, Святия Дух има воля, в която Той иска да се прояви. И главното нещо, което Святия Дух е назначен, е църквата, светиите, да имат дунамиса, да имат силата, за да могат да разширяват Божието царство. Разбирате ли, че Святия Дух е силата на нашия живот? Святия Дух е силата, чрез която благодатта ни дава способност да извършим делото на служението. Святия Дух е нещото, чрез което Бог върши нещо по лицето на земята. Святия Дух е личността. Божествената личност. Доперната точка между духовното и естественото. Ако Бог прави нещо в материята на земята, Той го прави чрез духа. Разбирате ли? Чрез духа. Когато Христос дойде на земята, Той беше изцяло зависим от Святия Дух. И всичко, което правише, и всичко, което вършеше, Той го почете, че чрез силата на Святия Дух. Той го отнесе като почет. Защото аз съм помазан да благовествам
на бедните. Защото аз съм помазан да разпространявам Евангелието на вързаните. Защото аз съм помазан да освободя пленниците от затвора и да привържа сърцата на съкрушените. Защото аз съм помазан, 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 помазан. Помазанието е силата на духа върху нашия живот. И вижте, казва се Святия Дух. И когато приемем тази сила, тя ще ни даде способност, кажете способност, способност да бъдем ефективни свидетели. Свидетели. И тези свидетели ще бъдат свидетели на Христос. Тоест, и ще бъдете свидетели за мен. И вижте, казва, вашето свидетелство ще бъде в Йерусалим, в Юдея, Самария и до края на земята. Тоест, няма да има граници. Способността на вашето свидетелство ще надскочи границите, защото имате сила, която е неограничена. Сила, която може да надскочи всякакъв вид граница. Независимо каква е тая граница. Може да бъде национална. Може да бъде етническа. Културална. Не е ли чудесно сред нас да имаме братя българи, посветени в делото и каузата, в която Бог ни е призвал? Не е ли чудесно да имаме и американци? Не е ли чудесно да имаме украинци? Не е ли чудесно да имаме всякакви, всякакви, всякакви? И знаете ли защо е това? Защото Бог има призив, съдба за нашето служение, за нашата църква. И нека кажем амин за това. Защо го казвам това? Защото християнството не е поредната религиозна опаковка, доставена от Бога. Не е поредният религиозен модел, в който ние да се ритуализираме. Не е сведено до някаква форма на литургии. Много повече от това. Той е свръхестествен продукт. Писанието казва, че Исус обикаляше региони, проповядваше благовестието на царството. Кажи, благовестие на царството. После се казва, проповядваше Словото. Имаше теоложка основа, рамка. Той разискваше Словото по един особен начин. Така че винаги това Слово да бъде свързано с царството на Бога. Халелуя! И накрая, третото нещо, изцеляваше болните от всяка болест. Нямаше болест, на която той да не може, с която той да не може да се справи. Всяко нещо, което той правеше и вършеше спрямо болните, той ги изцеляваше. Спрямо мъртвите, той ги възкресяваше. Халелуя! Даваше нови крака, нова сила на онези, които не могат да ходят. Прокажените ги очистваше и им даваше способност отново на живот. Тези три неща обединяват същността, естеството на истинското християнство. Ако ти се наричаш християнин, но силата не липсва от твоя живот, ти чисто си просто една пародия на християнство. Християнство означава да проповядаш Евангелието на царството. Християнство означава да проповядаш теология на царството. Християнство означава да гониш демони, да изцеляваш болни, да възкресяваш мъртви и да носиш надежда в живота на безнадежните. Алелуя! Това означава християнство. Вярвате ли го, свети? Ударите слава на Господа! Когато ти кажеш, аз съм християнин, силата с тебе ли е? Святия Дух в твоя живот ли е? Аз съм тук, за да те питам, какво последно време си направил за Господа? Или чисто просто идваш на църквичка, отдаваш, ръкомахаш и казваш здравей и чао. Бог не иска взаимоотношение тип вие. Бог иска взаимоотношение ти и аз. Лично, свързано, органично. Всяко нещо, което Бог прави по лицето на земята, не го прави и те случайно, на късмет. Бог не е покерджия, не е хазартен. Бог е Бог на семето и плода.
семе, органично, нещо трябва да бъде посято в твоя живот, ти да умреш и да го родиш. Няма живот, както миналата седмица проповядах, няма живот и то възкресенски, ако преди това няма смърт. Между живота, между смъртта и живота стои възкресението. Така ли? Между смъртта и живота стои възкресението. Дълго време ние сме гледали на смъртта и живота като противодействие. И казваме, няма нищо общо от смъртта с живота, защото смъртта е едно, живота е друго. Но аз съм тук да ви кажа с идването на Христос. Така ли е, Пепи? Смъртта стана път към живота. Но за да има живот, трябва да преживееш възкресение. Трябва да преживееш възкресение, защото Исус каза, ако искаш да ме следваш, трябва да умреш. Егото трябва да умре. Знаете ли, аз мога да говоря в тази насока много. Но имам някои точки, които искам да прочита и ще се опитам да бъда кратък, защото наистина във времето напредваме. В Притчи 24 обаче има нещо, което наистина ме тревожи. Притесняваме, когато чета това. Колко от вас вярват, че живеем в усилени времена? Окей. Дигнете ръцете си, тези, които вярват, че живеят в усилени времена. Знаете ли, усилени времена, диспенсационалисти го твърдят, че това е времето на последните дни. Идва Антихрист, идва това, онова и така да идва грабване, отлитване, закриване, откриване, не знам какво, облаци. Абе, пълна бъркотия, нали? Но всъщност усилените времена са времена на благодат. Усилените времена са най-динамичните времена, в което ние трябва да видим действието на Словото засилено, усилено по такъв начин, че действието на Неговото Слово да няма загуба на време! Алелуя! Еремия вижда една пръчка, която бърза да цъфти. Баденова пръчка. И Бог му казва, какво виждаш, Еремия? Виждам пръчка, която бърза да цъфти. Ха-ха! Правилно виждаш! Правилно виждаш! Нашето видение трябва да бъде правилно! Амин? Ние трябва да имаме правилни видения. И тези видения трябва да бъдат поставени в ускоряване. Защото ускоряването е вид благодат, в която няма време за загуба. Защото, както много пъти казах, най-ценният ресурс, който ние разполагаме, е времето. Времето. Не парите. Не възможностите. А времето. Как ние използваме нашето време? Това е много важно и много ключово да го разбера. И тук ние виждаме. Бог казва на Еремия, какво виждаш? И той казва, бързо. Дърво, което бърза да цъфти. И Бог му казва, правилно. Правилно виждаш. Защото аз също бързам да изпълня. Да ускоря своето слово. Изпълнението на своето слово. Знаете ли какво значи ускорение? Да предадеш сила. Да предадеш динамика. На нещата, в които ти си убеден. И Бог също е иска да види ускоряване на много неща, свързани с Неговото царство. Но за съжаление, ние виждаме точно обратно в картината, която ни предоставя човешката история. Израел излиза от Египет и за съжаление, какво прави? Забавя цялото време на благодат. Още за едно цяло поколение. Цялото поколение на Моисей трябваше Бог да изчака 40 години, за да изтреби цялото поколение на Моисей. Само двама се спасиха от гнева, защото бяха с друг дух. Нека вдигнем ръце и нека кажем, Господи, аз се моля не за обичайния дух, не за обичайно църковния дух, но аз се моля за другия дух, особения дух, духа на благодат и истина в моя живот. Дай ми го. В изобилие те моля, дай ми го.
Защото ти си казала, че ако ние, които сме зли, знаем да даваме добри и благи неща на децата си, колко ти, като отец, ако поискаме от теб, ще ни дадеш Святия Дух. Благодаря ти, Господи, за Святия Дух. О, халилюя! Амен! Дайте слава на Бога! Аз съм тук да ви кажа, че усиленото време означава също така и усилено време не само на Господа, но усилено време на този свят. Развитието на този свят към зло и деградация. То е двуаспектно. И то е толкова реално. Исус дойде и каза, има два пътя. Един е тесен, другия е широк. И те са успоредно вървящи. Някой казва, да, окей, пътя, тесният път е противоположен на широкия път. Но аз не ги виждам така. Аз го виждам последния начин. Широкият път и тесният път са две успоредни магистрали. Обаче краят на едната магистрала е пропаст, смърт. Докато краят на другата магистрала, на магистралата на тесния път, писанието казва живот. И стоейки на те, така, от птичи поглед, отгоре гледайки, аз гледам тези два успоредни пъти и Исус каза, малцина са тези, които ходят по тесния път, чийто край е живот. Малцина. Аз съм тук да ви кажа, ако Христос е реален във вашия живот, ти си от малцината, които ходят по тесния път. Но мнозина са тези, които ходят по широкия път, но чийто край е загуба, чийто край е смърт. И това е най-страшното нещо, защото в успоредността на това вървене по магистрала, сякаш онези, които ходят в широкия път, си мислят, че ходят по тесния път, защото за тях най-важното нещо е свободата. Защото широкия път, това означава свобода, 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 свобода. Нали? Широк означава свобода, обширен. Гръцката дума на широк означава обширен. Имаш възможност за реализация. Професионална реализация. Обществена реализация. Не знам каква друга реализация. Имаш пълното време да се реализираш. Пълното време, дадено в живота ти. 60, 70, 80 дни. Да се реализираш професионално. И това отнема твърде много. Но крайният резултат, когато се обърнеш, край на твоя живот, когато се обърнеш, казваш, напразно съм живял, защото е липсало кауза! Липсало е кауза в живота ми! Липсало е видение, в което да поставя живота си! Мартин Лутър Кин Джуниор казва следното, ако си живееш и нямаш кауза в живота си, напразно си живял! Напразно си живял! И аз съм склонен да вярвам в това, че ако нямаме видение и цел поставена в живота си, ние напразно живеем. Дойде една сестра пред мен, сестра, която ходи в чужбини, Италия, Гърция, Испания и така нататък, обикаля света, за да оцелее. Дойде и каза, апостол, съжалявам много, но искам да ти го кажа. Загубих толкова много ценно време. И сега като виждам църквата, служението, дара ти, помазанието, служението изобщо, си казвам, колко би било добре да бъда част от това, което Бог прави църквата. И затова виждаме слаби християни, които са ускорени в магистралата на смъртта, отколкото в магистралата на тесния път. Знаете ли, че тесният път не е път на независимост, а точно обратното. Това е най-зависимият път. Защото теснотията, ти трябва да се опреш на нещо. Когато е тясно около теб, ти се опираш. И това опиране те прави зависимо от Божията благодат. Тесният път означава да бъдеш тясно зависим от Бога. Там не можеш да вземеш решение за своята си професионална кариера.
Там точно взимаш решение да умреш към професионалната кариера. Там точно взимаш решение да умреш за много неща, свързано с егото. С брака, семейството. Някой казва, ма не ли изискваш много, нали? Брака е много важно нещо. Аз съм тук да ви кажа, ако брак лишен от благодата на Бога, то това, този брак означава рано или късно ще деградира и ще се разруши. Аз не вярвам в бракове, които да оцелеят или да проспирират Божията благодат в следващото поколение, ако е извън Божията благодат, Божията цел и Божията кауза. Спомням си, Ники ми сподели, пътуваше с влак брата, говори във влака, в купето с един пасторски син. И в процеса на разговора, той е пасторски син, който е стразгорски пастор, естествено. Стразгорските пастори са голямата работа. Сега може и да кажем и за стразгорските апостоли, и те са голямата работа. Както идея да не влизаме в тая посока. Но разговаряйки, сина на пастора, Ники му задава въпрос, как ти си с Господа, ти ще вземеш ли мантията на баща си или пък ще развиеш ли така духовно и така нататък, задавайки му този въпрос. И тогава той се изправи и каза, виж какво, аз трябва да съм закъсал толкова много, че да стана пастор. Това ме нарани много. Значи моите деца са толкова много закъсали, че са станали пастори. Нека ви кажа, по-добре закъсал към професионалното развитие към света, отколкото да бъда богопротивен на Бога. И си зададох въпроса, ами ако той има призив, обаче е огорчен към църквата, към служението, към изобщо към Господа, как тогава може да се отнесеш към призива на Бога в живота на другите? Значи всички пастори са буклуци, закъсали. Значи пастора за него е професия, бизнес. И тогава разбрах, че всичко е свързано с семейството, всичко е свързано с рода, всичко е свързано с отговорността на родители. Как те са възпитавали и култивирали вярата в живота на този син? Друг е въпросът на благодата, че Бог може да го върне и възстанови. Но разбирате ли, че ние като общество, като семейство, общо семейство, като вярващи, трябва да култивираме друг вид менталитет, друг вид народ, друг вид общество, което да е коренно различно от всичко останало. Ето защо се моля вие да имате пълнотата на Божията благодат във вашия брак и във вашите семейства и живота на вашите деца. Спомням си, когато преди малко казах това и отново ще го повторя. Спомням си, когато Бог ми каза, искам да бъдеш човек тип Авраам в своето семейство, в своя живот. Дойде време, когато аз трябваше да вземе сериозни решения за моите деца, както и те трябваше да вземат сериозни решения за своят, да продължат в своят призив. И когато го казах, аз казах на Бога следното. Ако моите деца са далече от Бога в своят призив, по-добре да ни служи. Защото за мен най-важното нещо е децата ми да служат на Бога. Това не означава, че те ни трябва да се развиват професионално. Напротив, аз го вярвам това. Защото професионалното е свързано с нашето свидетелство за царството пред обществото. Но ние искаме да покажем друг модел. Първо модел в брака, семейството и след това как това, тая благодат преминава в живота на следващите поколения. Децата ни да растат със самосъзнанието, че Бог е най-великият, че Бог е източникът, че Бог е онзи или онази личност, на която ние принадлежим в живота, в призива и съдбата си. Вярваме ли го, свети? Амин. Не кажем амин. Що ги казвам тези неща? Защото ние живеем в ускорено време. Ускорено време от страна на света и ускорено време от страна на Бога. 24, притчи 24 се казва, ако покажеш,
ако покажеш малодушие, подчертайте си тая дума малодушие, ако покажеш малодушие в усилно време, силата ти е малка. И после казва, избавяй, 11 стих, онези, които се влачат към смърт. И гледай да задържиш онези, които политат към клане. С една дума, ти имаш достатъчно сила да избавяш онези, които са обречени към смърт и клане. Ти имаш достатъчно сила и помазание и благодат от Бога, понеже всички сме приели Святия Дух. Не можеш да приемиш Святия Дух, а силата да не е в тебе. Ключът за това или свидетелството, или белега, че Святия Дух е върху твоя живот, е това, че ти имаш сила. Сила от небето, сила свръхестествена, която ти дава способност. Онези, които отиват към клане, онези, които отиват към смърт, ти да ги извличаш, ти да ги спасяваш. Халилуя! Когато някой отиде да краде, ти да му кажеш, това е пътя към смъртта. Когато някой отива към блудническия си път, върви по своя блуднически път и всички знаем краят какъв е, ти да го предупредиш и да го измъкнеш от този път. Да имаш силата и способността от едната магистрала да го вкараш в другата магистрала, която води към живота. Халилуя! Толкова е важно това. И толкова е ключово. Но ако нямаш тази способност, Писанието казва, достоен за съжаление, защото си малодушен. Малодушен. Думата малодушен означава малка душевност. Малко е емоция за Бога, малка воля за Бога, малки чувства и емоции за Бога. Всичко до егото. До брака, до семейството, до бизнеса. Всичко е до там. И това е глупост. Ние трябва да бъдем не малодушни, а големодушни за Бога. Душата ни да бъде изцяло посветена на Бога. Ние казваме за духа, а не говорим за душата, защото душата ни всъщност е естественият канал, чрез който Бог проявява своята същност. Душата ни, волята ни да бъде покорена на Бога, на Божията воля. Емоциите ни трябва да бъдат покорени на Бога и Божията кауза. Ама нали трябва да бъдем неемоционални, трябва да бъдем вярващи. Емоциите ни са важни. Е как можеш ти без емоция да кажеш на своята съпруга, че я обичаш? Има ли такава игра между теб и съпругата ти? Обичам тама! Ами ако тя обърне и каже, обичам тама! Как ще се чувстваш? Каква е тая емоция? Нали, когато се събуди, отивам, първото нещо, което правя, отивам да пригърна съпругата си. Как си днеска? Как си? Мишета! Защото вкъщи имам един монк в женски образ. Нали знаете монк? Какво значи монк? Чистия. Всичко трябва да е чисто вкъщи. И аз казвам, добре, чисти, продължавай да чистиш. Губи си времето. Нали? Но това е нашата заигравка, защото ние сме свикнали. 30 години брак. 30 години брак. Си казвам, толкова е малко, а вечността е толкова голяма. И в този 30 години брак, годишен брак, нямало, вие си мислите, че всичко е на розово облаче. Не, имало е решение, които моята съпруга трябваше да вземе, аз трябваше да вземе, за да устоим и да направим брака си институция, чрез която нашите деца да преживеят Бога и да Божията благодат да се прехвърли върху техния живот. И това е най-великото нещо, което днес преживяваме, защото тая благодат сега се прехвърля в живота на моите внуци. И това е свидетелство за вас, че Бог може да направи нещо велико във вашето семейство и вашия брак. Амин. Халилуя. Ето защо е важно ние да бъдем
ключови в делото на Бога. Да имаме емоциите. Защото ако сме малодушни в това усилено време, значи ние пътуваме в другата магистрала, широката магистрала. Не разпознаваме пророчески, че живеем в усилено време. Държите си микрофоните. Можахте ли да ви даде този микрофон? Ай, по-бързо. Нека, виж, винаги е полезно да се чете Словото. Амин? Някои от вас изобщо даже не са поглеждали към това Слово. Това е толкова важно и ключово. Там ние може да видим, то е назарецки синдром, който влияе в нашата църква и в живота на много църкви служения в България като цяло. Защото в България всички сме многознайковци, което е големия проблем. Но Бог ще го удари това. Давай, от начало, Пипи. А Исус се върна в Галилея със силата на Духа и слух се разнесе за него по цялата околност. И той получаваше по синагогите и всички го прославяха. И дойде в Назарет, където беше отгледан, и по обичая се влезе в синагогата в съботния ден и се изправи да чете. Подадоха му книгата на пророк Исаия. И той, като отвори книгата, намери мястото, където беше писано. Духът на Господа е на мен, защото ме е помазал да благовестявам на бедните. Изпратил ме да прогласява освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господна година. И като затвори книгата, върна я на служителя и седна, а очите на всички в синагогата бяха впити в него. И започна да им казва: «Днес се изпълни това писание във вашите уши». И всички му засвидетелстваха, като се удивляваха на благодатните думи, които излизаха от устата му, и казваха: «Този не е ли синът на Йосиф?» А той им каза: «Вие сигурно ще ми кажете тази поговорка: „Лекарю, изцели себе си“. Направи и тук, в своето родно място, онова, което сме чули, че става в Капернаум». Тогава той пак каза: «Истина ви казвам, че нито един пророк не е пред в родното си място. Но наистина ви казвам, много вдовици имаше в Израел, дните на Илия, когато се затвори небето за 3 години и 6 месеца и настана голям глад по цялата земя. Но при нито една от тях не беше изпратен Илия, освен при една вдовица от Сарепта Сидонска. Също така имаше много прокажени в Израел във времето на пророк Елисей, но нито един от тях не бе очистен, освен сириецът Нееман. Когато чуха това, всички тези, които бяха в синагогата, се изпълниха с гняв. И като станаха, го изкараха вън от града и го заведоха при края на хълма, на който беше построен градът им, за да го хвърлят долу. Но той мина посред тях и се отиде». Амен. Искам да ви дам 5 основни пречки за действието на силата на Святия Дух. Това, което противостои на силата на Святия Дух. Тук ние виждаме, в 14 стих се казва: Исус се върна в Галилея със силата на Духа. Подчертайте си тая дума — със силата на Духа. Защото това не е нещо написано ей така, чисто просто като думи и значение, свързано с служението на Исус Христос. Това е написано с една единствена цел, за да изяви и покаже, че Исус имаше пълната способност, дадена му от Святия Дух, да извърши добри неща в живота на хората. Да се справи с техните проблеми, да отвори очите им, да им даде възможности и способности, така че те да могат да се протегнат към Божията благодат и Бог да ги спаси. Аз наричам това един свят монергизъм, т.е. действие от страна на Бога, което ще предизвика към светите един благодатен синергизъм. Синергизъм — това означава партньорство, взаимоотношение с Бога. Толкова е важно и толкова е ключово това.
Обаче, ние виждаме, те дадаха на Исус Словото, Писание, той прочете това, те се възхитиха и когато каза ключовата дума, това се изпълни във вашите уши, тогава казаха, как е възможно? Как е възможно то да говори така? Защото думите, които каза Исус, изпълни във вашите уши, реално ги предизвика, защото това означава, че това, което Писанието говори, това съм аз за вас. Това съм аз за вас. И те казаха, не може да бъде, ти си един от нас. Ти не си за нас, ти си един от нас. Твоите братя, твоите сестри са сред нас, майка ти е сред нас. Как е възможно, ти си израснал сред нас? И как е възможно ти да се считаш, че си помазаникът? Това е богохулство! Първата пречка, която трябва да се запише чрез пречка за срещу силата на Святия Дух, се нарича, че хората не вярват, че Бог може да издигне човек сред тях за делото на служението. Слава на Бога, че Бог е Бог на принципи. Бог не е чисто просто безстойностен, безцелен, безпринципен, без концепции и така нататък. Ако Бог иска да направи нещо в настояще, той ще издигне хора. Той ще издигне човешки личности. Той ще издигне специални хора, които носят специфична благодат в живота си за неговото дело. И ние трябва да сме наясно с това. Това не обезличава нас като личности. Но Бог работи чрез лидери. Бог работи чрез хора. Цялата глава, Евреи 11 глава, т.е. показва хора, личности, които са приели особена вид благодат, за да може делото на неговото служение да бъде изпълнено по лицето на земята. Така че една от големите пречки е, че хората гледат на призваните лидери като нещо безстойностно. И това е сериозен проблем. Много сериозен проблем. Записахте ли си първата пречка за действието и силата, срещу действието и силата на Святия? Това, че хората не вярват, че Бог може да издигне човек. Цялата история ясно показва, че Божият избор е върху човеци, които са отделени специфично за неговите цели. И знаете ли, това е послание на вяра. Евреи 11 глава. Ви виждаме голям облак от свидетели, които демонстрират своята вяра. И всъщност, когато ти вярваш в мандата, служението и призива на своят лидер, ти всъщност поставяш своята вяра в Бога. Защото Бог е този, който... Вярата на Бог е този, който е издигнал този човек. Второто нещо, което може да се види в този контекст, е, че хората ни вярват в посланието на този човек. Вижте го, защото Бог ме е помазал да благовествам на сиромасите, пратил ме да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода угнетените и да проглася благоприятната Господна година. Хората ни казаха, това е хубаво слово, обаче кой ти дава тая привилегия да мислиш, че това послание е твоето послание? Това послание не е чисто просто послание, теология, но практично благословие, чиято основна цел е да донесе революция в живота на хората. Свобода в живота на хората. Реформация в живота на хората. Третата причина, пречка, т.е. към Святия Дух, за действието и силата на Святия Дух, е, че тези хора не приеха служението на този човек. Бог беше сред тях и неговото служение беше сред тях. И те не приеха неговото служение. Когато отвърлиш служението, което Бог е дал на определен човек към твоя живот, ти
изхвърля собственото си служение. Ако приемаме служението на пророк, ние приемаме наградата на пророка. Ако приемаме служението на апостол, ние приемаме наградата на апостола. Така че, въз основа на вярата си в приемстването или приемането на дара, който Бог е издигнал, и дара и неговото служение, ние приемаме благословението. Аз в момента функционирам по дара на апостол. И вие, ако приемете словото и го приложите, няма начин Бог да ви освободи благодат във вашия живот. Но понеже много хора страдат от тоя назарецки синдром. А, ту си на Марандар, а? Ту си на Марандар кварталио, а? Ту си на Марандар Амар Румава, а? Макерто дас. Аз говоря на езици в момента. Но много места са по този начин. Не са прави голямата работа. Ти си един от нас. И затова в повече църкви овцете моделират своите свещеници, а не обратно. Свещениците да моделират своите овце. Писание до какава фосия. Каквито са овцете, такива са и свещениците. И затова в повече ситуации ние виждаме мириса на стадото, а не мириса и аромата на царството. Всеки носи своят мирис на греха, на своето разбиране, на своята си теология. И затова виждаме повече и повече разпръснато, фрагментирано християнство. И затова колкото повече е разделено едно царство, казва Исус, толкова повече ослабва силата му. И затова виждаме сила, която ни действа, защото тя е ослабена. Не може да се противостои. И цялата отговорност почива върху един човек. Или върху една отделна определена група от хора. И служението ослабва. Ослабва, ослабва, ослабва. Затова Исус не можа да извърши велики дела сред Назарет. Как тази сила, която създаде световете, тази сила, която създаде вселената, не може един човек да бъде изцелен в Назарет. Чрез тази сила Бог може да извърши чудеса и знамения, но въпреки това, си задавам този въпрос. Защо Господи не го направи? Защо Господи? И отговор се крие в една дума. Бог не е насилник. Той нищо няма да направи, ако хората не се протегнат с вяра. Не се покорят, не се смирят в себе си. Когато отвърляме служение, много християни отвърлят собствената си съдба, собственото си служение. Или в повече случаи, като този назарецки синдром, назарецко общество, свеждат своето служение само до идването на църква и нищо повече. Затова писанието в Тимотея се казва, благочестиви, но нямат сила, отречени от силата. Знаете ли какво значи благочестие без сила? Това означава да имаш форма, но да нямаш субстанция. Да нямаш същност вътре в себе си. Аз съм тук, за да ви кажа, формите за нас не са важни. Важно е вътрешността, субстанцията. Това, което имаш в себе си. Това, което носиш в себе си. Може да си най-неприятният човек, външно изглеждаш, но ако носиш духа на Бога, достатъчно е една дума да изговориш и ще привлечеш повече от тези, които са външно, така приятно изглеждащи. И вижте, историята продължава в същата глава, защото Исус не извърши нищо велико в Назарет, но в 31 стих, 4 глава, се казва, слезе в галилейския град Капернаум и го получаваше в съботен ден. И вижте, а те се удивляваха. Започертайте си тая дума, удивляваха на учението му, защото неговото слово беше с вас. Сващате ли го? Разликата между Назарет и Капернаум. И в синагогата имаше един човек, хванат от дух на нечист демон. И той извика с глас, ех, какво имаме ние с тебе, Исусе Назарянине?
Вижте как се проявява нечестието, когато помазанието и силата на Бога в събранието започва да се проявява. Нечестието ще започне да се проявява. Демоните ще започнат да се разкриват. Нечисти духове ще започнат да се проявяват. Това не означава, че когато нечист дух се започва да се проявява в тебе, това не означава да бъдеш така изобличен или нещо. Но това е твоята свобода. Това е твоята сила на преживяване в този момент, когато действието, силата и помазанието на Святия Дух решава да те освободи. Отдай се изцяло на Бога с вяра, за да може да бъдеш свободен, защото свободата има своята цена, а тя е Исус Христос от Назарет. Халилуя! Обаче ние ги задържаме. Задържаме ги. Задържаме ги с нашото коросърдече. И затова ни виждаме чудесата и знаменията в църквата. Защото сме закоровели към Евангелието на Царството. И тогава обаче, вижте, Исус го смъмри, като каза, млъкни! Излез от него! И демонът, след като се го повали насред тях, излезе от него, без изобщо да го повреди. И всички се смаяха и разговаряха помежду си, като казаха, какво е това слово? Защото е с власт и сила. Той заповядва на нечистите духове и те излизат. И слухът се разнесе по всички околни места. Запишете си. Следващата пречка на Святия Дух се нарича етнико-културална причина. Тя е свързана с много фактори. Ние виждаме етнико-културална, т.е. може етнико-културална да бъде географската причина. Исус влиза в Назарет, нищо ни прави, но слиза в Каперна и се проявява силата му. В Назарет нищо ни се прояви. В Назарет беше отвърлен. Даже бяха готови да го убият там. Но той мина сред тях, казва словото, и слезе в Каперна. И се прояви. Аз се моля, Лозенец, града ни да ни бъде като Назарет. Защото ние виждаме действието на Бога в различни географски области. Някъде той се проявява с власт, сила и господство. Но в други места той вижда съпротива. Съпротива. И тази съпротива е религиозна съпротива. И запишете си, различни етнико-културални причини могат да бъдат първо религиозна сегрегираност. Деноминационна сегрегираност. Квартала ни, града ни е буквално религиозно сегрегиран. Така че не може силата да бъде проявена. Защото там, където има разделение, разцепление, господства и влияе религиозния дух. Какво да кажем за етническата маргинализираност? Тази етническа маргинализираност, която маргинализира цялото Евангелие. А, ние тук ромите. Ние ромите, ама ромаката ки се намаздала чест. Етническо, расистско християнство, което няма нищо общо с Евангелието на Царството. Ние трябва да ударим това нещо. Трябва да го се борим. Чувате ли ме? Защото даровите на Бога не са ромски само. Даровите на Бога са български. Даровите на Бога са американски. Даровите на Бога са всички. Всички прицет на земята. И ще излее духът си върху всяка път, казва Словото на Бога. Защо сме свикнали само да приемем от един дар? Етнически, ако щете, такъв. Но кога стане въпрос за пари, кога стане въпрос за социални помощи, ние отваряме дълбоко сърцата си. Благославяй ме. Благославяй ме. Но до там. Когато социалното е преди духовното, ние объркваме реда и писанието го нарича мамон. Ами какво да кажем за деноминационната сегрегираност? Ние сме апостоли, вие не сте апостоли. Ние сме от 50-ната, вие сте от Божията. Ние нямаме нищо общо. Писанието казва, че ние трябва да обичаме хората. Независимо от тяхното различие. Или
религиозна такава деноминационна принадлежност. Няма значение. Щом Христос, вярваме в един Христос, вярваме в изкупителното дело, вярваме в Неговото възкресение, вярваме в Неговото идване, то ние сме братя и сестри в Господа! Защо деноминациите трябва да наразделят? Когато деноминациите да разделят, те обесилват нашето свидетелство, обесилват нашето Евангелие! И превръщаме Евангелието в културно-деноминационно послание, което е свързано само с нашата 50-на доктрина. Грабването или пък нещо друго. Нали разбирате за какво става въпрос? Когато разглеждаме този аспект на пречки, ние го наричаме духовен хомосексуализъм. Да обичаш само еднаквите. Или само онези, които теб те обичат. Какво да кажем за расизма и ксенофобията? Расизма и ксенофобията. Религиозният расизъм. И религиозната ксенофобия. А какво да кажем за социалния расизъм и социалната ксенофобия, която може да бъде видяна и дори в християните днес. Особено тези християни, които говорят надменно на тронския национален въпрос. Аз съм тук, за да ви кажа, ако има някой, който да се чувстват добре, има си ромски проблем в нацията, но искам да знаете, че ако има някой етнос, който се развива много позитивно и има бъдеще и надежда в тая нация, това е ромския етнос. Ей, тук ли сте, бе, братя роми? Толкова ли си податливи в момента на дълбоко размишление? Къде ви е емоцията? И нека ви кажа, ромите в България са най-бързо развиващия етнос в момента. Отдайте слава на Бога за това. Алелуя! Защото Бог има особен вид благодат в момента. Но от друга страна, ако този етнос се развива без Господа, рано или късно отново ще се маргинализира и отново ще рухне. Трябва да сме наясно, че ние сме български роми. Не американски, не европейски, а български роми. Алелуя! И трябва да живеем с национално самочувствие. Ако искаме да видим действието и силата на Святия Дух по един особен различен начин, ние трябва да вкараме в сърцето си нацията и да я видим истински изкупена, благословена и помазана. Какво да говорим за този изкривен институционализъм, където религиозните общества живеят без видението на царството. Без видението на царството. Ние институционализираме и превръщаме силата на Бога в норма само до църквата и нищо повече. И следващата причина срещу силата и действието на Святия Дух, това, че много християни трудно им да живеят в общество, като семейство. Това е последната причина. Много християни им е трудно да видят своето посвещение в църквата, като посвещение в изграждането на Божия дом и на Божието семейство. Не можеш да живееш извън църквата. Не можеш да живееш духовно извън църквата. Ти си призван да живееш в общество. Ти си роден да живееш в общество. И това е важен фактор. Ромите са независими в своето съществуване. За тях съществуването аз и моето семейство. За тях обществото не е важно. И ако Бог прави нещо в църквата спрямо обществото, ромското общество, това е благодат. Защото единствено, където виждаме ромите да живеят обществено, това е в църква. И затова църквата трябва да придобие видение за царството. Благословени ли сте днес? Дайте слава на Бога. Халелуя!
Нека издигнем ръцете си и нека да благодарим на Бога. Я някой...